Пенкьовски или Пенкьовски манастир Света Петка. Манастирът е посветен на Света Петка Параскева. Живяла през 10-11 век, тя е една от най-почитаните балкански светици. Света Петка – жена, която е избрала лишението, когато светът е избрал властта. Култът към нея е особено силен през 14 век, когато мощите й минават през българските земи. Манастирът най-вероятно е възникнал като малко местно светилище, което обаче е прераснало в духовен ориентир за района.